Шибания дядо Гулю. Окей, проблемът, че не мога да го анзелна, така че ще започна. Чичо хакет. Хора. Така, съвсем набързо ще покажа това, което... Значи, с тези обувки съм. Много са развързани и с ето тази раница, тази блуза с това шалче синьо, заради сините дънки. Ще ви покажа после, що избрах синьо и зелено. И отвътре това зелено яке, което е същия зелен цвят като това и като тази част на блузата, и като блузата отдолу. Е зелено и... Да, сега ще ви покажа останалото от Feb Slay, февруарско, втората част от Week Fits. Та, един ми чорап е зелен, другия е син. Затова дънките са сини. Ето така изглеждам с свичера и без всякото, което е зелен свичера. Отдолу съм с зелена блуза, която отдолу има друга зелена блуза, която е абсолютно същия нюанс, защото тя е много, не знам, широка. Ето тук и като цяло нямам проблем да я носи и така, но все пак трябва да е малко по-уинтър и изглежда... Нямам голямо огледало, за в бъдеще ще имам. Ето така изглежда... Боже господи. Няма значение. Ice Spice, Лана Дел Рей. Така изглежда това. Блузата ето така. Това е жълто с това, с шала. Няма друго бижу освен това. Сега ще ви покажа гривните. Мисля, че няма нови от... Ако не сте гледали миналото видео, вие ли го гледайте. То ще излезе някъде ето тук. Този аутфит е с очилата, изглежда много добре с тия, които са диоптричните. Но сега ще ви покажа как изглежда и с други очила. Още ни рамки, които имам и слънчеви очила, които са зелени. Но съм с Calvin Klein гащи обви и с колан си. Мислех да съм с вратовръзка. С връзка за обувки вместо колана. Бяла, но да, nevermind. И общо дето е това. Много харесвам този фит и е перфектно за Monsley от Феб месеца на целувките. Kisses. One other word. Да, това е втория месец от годината. Като цяло. Да, изглежда ето така със слънчевите очила. Представете си го всякъде. Аз го харесвам, но е малко по-winter тайпа нещо, така че не знам. Слънчевите очила и шала е много яка комбинация, аз много харесвам, но така изглежда с другите очила, с които реално много ми допадат. Да. Харесва ми. Това е раницата, която е синьо кафяво заради това, синьо заради джинките и общо за първия ден. И чакаме втория, днеска не знам кой ден е от месеца, но важното е, че това е първия аутфит. И да, първото видео Monsley и Шарафако. Дядо G. Дядо... Вторничен аутфит. Така. Не, няма да казвам така. Значи, днешният аутфит е както миналия път с ето тези панталони. Надявам се този път да не е толкова близо. С ето тази блуза, която много я харесвам и отзад има портокалови сокове и отдолу съм с зелена блуза с това нещо. Това е инспайрното от миналата година. Тук ще сложа много снимки от тия, които имам предвид, от поста, за които имам предвид. Ето ги гривните. Това е ново, става с слънчевите очила, но разбира се и с тези. Сега ще ви покажа кое е зеленото яке, с което съм. Но общо взето е това. Простичко и съм с оранжеви чорапи. Но да.
На мен ми дава Франко Ocean, вие каквото искате си мислете. Сега ще ви покажа смисъл. Чакай! Значи, оле, много малко батерия имам на камерата. Много бързо ще говоря. С този шал, ето го якето, отвътре е оранжево, а тук е зелено-оранжево, защото и бузата отзад е оранжева. Ще бъда с ето тези зелените обувки, само да ги намеря къде са. Фак. Ето ги. Ето са тези зелените обувки. И общо взето е това с бялата раница, която ми е за училище по принцип, но мисля, че ви показах целия аутфит, зелената буза и долу е оранжева. Ето я. Това с това яки и това шала е зелен и такъв през глава, не е нещо, което да... И с ето това, което е на спиралка, много харесвам. Гривните ви ги показах. Ето ги отново. Надявам всичките да са се видели. Тази не знам дали съм ви я показвал, сравнително нова. Но общо ето е това. И да, това е за вторничен слей. Вторничен аутфит. Вторник. Не знам дали го казах. Ако не съм го казал, това мога да го сложа в началото. Вторничен аутфит. Да. Така, смених батерията на фотоапарата. Ето тук ще ви покажа, ако има снимки. Пауза, за да видите. Няма. И ако нямаше много тъпо. Но ето това е шапката, за която ви говорих миналия път. В смисъл, където имам една бяло черна от миналото видео, но тази е, бих казал, бежево кафява и си отива с панталоните и с това, така че аз едва ли съм с нея, защото не е толкова студено, но я харесва много и е хубава шапка. Така че, еп. Свети Валентински фит. Хора, честит Свети Валентин! Значи, това го снимам ден преди Свети Валентин. Обработвам ден преди Свети Мартин и месец след Свети Валентин. Вече снимах четвъртък, но вие ще го видите след този ден. Но днес е сряда и тази година сряда си пада Свети Валентин и рекрейтваме фита от миналогодишните ми снимки, но това ще го видите ето тук горе от видеото, което е специално за Свети Валентин. Но да, ето и сме с Calvin Klein гащи, апдейтнато и това ми е много и това ми е крема за ръце, който е розов. Точно така, Свети Валентински и още розови неща, кремове. Друго, което... Там горе, не знам дали се вижда, ще ви го покажа. Значи по принцип този е абсолютен с очила. Но ако искате да изяждате, можете да сте с тези. Сега ще ви покажа Wine Upon You Girls. Значи чорапите ми са сини и са Nike. But that doesn't matter. Ето за това ви говоря. Виждате ли го какво е сладичко? И отзад пише Phoebe Bridgers, тя е розова. Но the important part is... Аз много харесвам този аутфит и това е много хубаво и отдолу съм с бяла буза. Гащи ти казах, това е синьо, отдолу са скъсани, буквално абсолютно същия и... Дожа. Сега ще ви покажа как изглежда с якито и с шала и обувките. Да, сега ще видите абсолютно всичко. Така, ето с това яки сме от тази страна, за да се вързва с панталоните. Мислех си дали да съм с онова, където ми е синьо. Чакайте, сега ще ви го покажа, но с обувките ще бъда с ето тези. Представете си, че съм ги обул. Те са синьо и бели, се вързват точно перфектно с това отгоре, но си мислех дали да бъда с ето това, но то просто ще стане way too much. Ето това. Не знам, ще убие фокуса върху това отдолу. Шала се носи така, от лявата част. И общо взето това е аутфита. Честит Свети Валентински на всички и всеки ден може да е Свети Валентин. Не и днес. И така, но това аутфит е бомбастик. Не, наистина. Трепач. Точно февруарски. И сега с тези обувки стига толкова дрънканици и вие сега ще видите деня, който реално го снимах преди това, но никого не му пука. Но това го наричаме
Свети Валентински аутфит. Точно така. Свети Валентински. Просто днеска сме. Чичо дядко. Здравейте, хорс! Днеска е четвъртък. За мен, въпреки че срядата още не е снимана, но това е четвъртъчен фит. That's all. Днеска сме малко гранд пам. Много бързо ще ви покажа, защото закъснявам за актьорско. Аз ходя на актьорско майсторство, играем пиеси. И съм актриса. Да. Точно така, съм Селена Гомес. Но, не, бавам се, това е за друг път. Но, ето ги, очилата. Реално сега ще ви покажа с диоптричните. Черен шал. Отдолу съм с кардиган, който е сив. Ей, сега мога да ви го покажа. Тук имам, закачи ми се за шала. Шала е черен, някакъвто ми е синьото. Гривните ми... трябва да го спра. Това е черната ми чанта. Ето го, the cardigan. Сега ще го съблека напълно. Ти обувки буквално са на дядо ми. И за първи път ги нося, но ги нося, защото и това е сиво. И да, дава Grandpa, обаче е по-слей version. Сега ще ви покажа гривните. Мисля, че са това. Тоя кардиган е на G-Star. Аха. Видяхме. И съм с сини дънки и с боз гащи, които между другото са паднали много жестоко. Но ето го. Много го харесвам. Добър е, отдолу съм с един пуловер, който е на черти син. И общо взето, I think, да, това е аутфита. Ето го отзад. Ето, да видите пълно как изглежда кардигана. Тук има някакви такива... като цяло е черно, сиво и синьо. Има синьо. Тук съм с връзка черна. Обувките са сиви. За първи път ги нося. 3 пъти го каза. Реално ходят си, що па да не си ходят, буквално със същото сиво. И само набързо да ви покажа диоптричните очила и общо взето е това. Вие вече сте видяли срядата, която е Свети Валентинска, но аз вече снимам и четвъртъка, но това няма значение. Ето ги очилата. С очилата е някакво наистина по-чил, ама, нали знаете, трябва да има слънчеви очила за всеки един ден от седмицата, дори за четвъртък. Така че, общо взето това е за четвъртъка и да, и сега като съм от тази страна от него, а не от другата, но да, цена. Просто днеска сме Чичо дядко. Чакайте, трябва да го направя. Дядо, хаштаг дади. Friday 8. Има удивителна за пореден път, но съвсем набързо ще ви покажа. Бяла риза. Нямах яки, обаче беше студено. Това няма значение, днес реших да съм с всичките тия. Има птицата, това нещо, кръста и паяка и тук има череп. Това е скорпион. Още животни, целият зоопарк. Тази ленчанта, дето обожавам и мен съм ви показвал, че значки си имате една приятелка. И Лора Грозната. И тук имаме пирамидите на Gravity Falls, мега дивото. Най-доброто сериалче на Дисней. Ето ги гривните. Те са много и тук имаме още зоопарк. Тази гривна с пеперудата също от Лора Грозната. И тук имаме другите гривнички. Тая лампа свети в жълто и не ми... Тия панталони са шушлякови. Ги обожавам, съм с тия New Balance-ките и отдолу зоопарка продължава с зелени овце и черна овца, черна. Обясти кой е черната овца и това е зелено заради. Това е много баги girlies. Майли Сайръс спечели грамита, между другото. Да, това е петъчно, много готино, много така. Гривните ги показах. И това е и скоро февруари свършва. Да, сега ще ви покажа само слънчевите очила. Тук сме серпотките, но сега ще ви покажа слънчевите очила, за които реално е създаден този аутфит.
смисъл, чакай. Dogwood момичета. Това беше. La Finale. La Fin. Не съм обожавам го. Една съботно изяждане. Boo, you whores! Днеска е съботно изяждане и сме малко Adventure Time. Gravity Falls, оная дърварката, вампирката, Марса, коя, но да. I love it. J'adore френски. Сега, къде да я поставя, за да ви покажа как стоят работите. Ще върна тук. Но ето това. Няма какво друго да кажа. Отдолу това е тъмно синьо. Ето тук. Сега всъщност ще го спра, ще ви покажа, ще сложа още едно, но общо заето са и тези. Гривните са черно и червени. Имах една гривна с звезда на червено, обаче се загуби някъде, но ще си взема нова. И ще се направим, че всички знаем, че имам. Ето ги черните и това черно и червеното. С те очила, разбира се, тук малко веришки. И това черното е много яко и същото като тая риза. Черни панталони, звезди на задника и тук имам и Келвин Клайн, разбира се. Ама разбира се. То не се вижда. Звезди и тук на задника и Келвин Клайн. Стига де. Това го видяхте, черно и коледни чорапи на носорози, които са червени. Това май е сино, има и крокодили, и динозаври. И така ще бъдат с черните обувки и тачната, обаче само секунда, за да ви покажа. Just wait a sec. Така, продължаваме. Ето, само на тази ръка имам пръстени, и тук обица и тая чанта и ще ходя да ям круасани от една рускиня. Така реших, защото ми седат червени с кръв или ягоди и малини. И така, и сега ще ви покажа обувките, големите черните, може би ще ви снимам и с тях, но ако има снимки, силно се надяваме да има, ще ги сложа някъде навсякъде тук. И тук имам вампирски ароматни пръчки. И червеното е много хубав цвят и ако не харесвате червено, много сте гнасни. Махнете се, махнете се, много сте противни. Да, обзето е това. Обичам. И да, сега ще ви покажа обувките. И така. Ето и на жълтата любима моя светлина. Ето тук може да видите това, което го добавих. Ей това. Кървави круасани и ето ги обувките черните. Общо взето, ето го. Това са обувките. Сега ще ви покажа и с чантата как изглежда и тръгвам, защото този път не искам да се моткам, както правя абсолютно всеки един път. Защото да снимам това, Ето е чантата. И ви казваме бай-бай. Блади му, вчера беше пълна луна. Да, ето. Общо дето е. Аривид, сайонара. Оревуар. Високосно гърме. You got me again, drunk in your bed. Така, днеска е високосно гърмене. Защото днеска е 29 февруари и това се случва един път на 4 години. Cause you only listen to fucking... Така, аутфита днес е специален, защото ще ходим да черпим госпожата ми по биология, която се тръгва с овесени бисквити, които готвих на видео, което не знам дали ще излезнало. Не, и скоро няма да излезе. Но когато излезе ще го видите. Suck shit about. С тези очила съм. С ето това е пентаграмка.
И ето тук пише Hell. Това ми го нарисува една приятелка. Елорът, грозната. Това е уникално. Има тук 4 очички, много яки. Ой, не знам дори докъде се вижда. Така, сега ще ви го покажа по... Пише Hell, тук има много ръчички, очички и тук пише Was full, so I came back. Тук с единия пръстен съм. Няма батерия на камерата. О, това е много лошо. Така, имам... Ето ми ги всичките гривни. Ето с тия слънчеви очила. Сега ще ви покажа как изглежда шала, но съм общо след това. След това да си отива, ще бъда с ето тези червените обувки и с червено яке и с черен шал. You're on! Just fucking leave me alone! Happier than ever бъдете, защото днеска е the last day, the last of us. Stay there. Не, общо взето аз го харесвам много този аутфит. Пръска по шевовете. Тая батерия не знам кога ще свърши, но сега ще ви покажа. Надявам се да има снимки, за да мога да ви ги сложа тук. Няма. И да, общо взето that's the slay for... Това е последния ден. Радвам се. Да, чорапите ми са навинени отново. Но много се радвам, че го направих това видео за втори месец подред. Не знам кога е излязло, но... Бомба. Ще продължа да го правя, защото на мен ми харесва. Дали ви харесва на вас? На мен слабо ме интересува. Не ми пука. Все ми едно. Защото сме Риана. Момичета. Риана ще пусне албум, когато се видим в Нью Джерси. To love me, I get my heart by like thinking on me. Така, общо взето, да, сега ще ви покажа целият аутфит, но много се радвам, че го направих това видео. Пращам ви на всички цювки. Но и сега ще ви кажа сайонарас. До свидания. Au revoir. Затворнички смених това на фотоапарата. Ето така изглежда с шала и сега ще ви покажа как изглежда с якито и с обувките. I am in love. Абсолютно. Цената на това да си girl boss е винаги да си закъснявате за първия час, момичета. Oh, bad girls take bad decisions. So you gotta choose. You choose to be a bad little bitch or you choose to die hard. To die early. Не знам. Няма значение. Въпросът е, че взех си увесените бисквити за госпожата ми по биология, която напуска. Да е жива и здрава. И абсолютно го обожавам. Абсолютно. В смисъл... Жадор. Обожавам. Жадор. Ето, обувки. Така, всякото е просто телепатия. Сигнали. Не можете да схванете за какво говоря. Шейки. Bad decisions. Да, наистина. Радвам се, че го направих това видео. Изпращам ви на всички една голяма целувка. И ще се видим. Сигурно вече сме се видяли. Но пак ще се видим. I'm not going anywhere. Не, наистина. Сайонара. Беше много трепачка. Снеци Шиба. Снеци много сте противни. Дядо Гура.